Дойде и това време. Стартираме бегаческия сезон с Пловдив Хилсин Марково и директно от Димната планина се прехвърляме в Калната планина. Дават го да вали, както виждате е студено. Ще бъде много интересно състезание. Подготвили сме се. Пък да видим. Настанете се приятно и приятно гледане. Няма да съм аз, ако не забравя нещо. Забравих си гетките. Добре, че Мадлена имаше някаква пратка от BoxNow. И се сетих в последния момент, че трябва да мина да си взема гетите. Още не сме тръгнали за Асеновград. Ето това са гетките. Вече благополучно мога да тръгна. Надявам се да не съм забравил нищо повече. Ами, билета. Хайде да си вземем стартовите пакети. Картchen предоставям на аккаунт. Всичко съм подготвил. Чудесно, браво! Вие тук изчакате едно смисъл и сега ще дойде някой и ще ми помогне. Добър ден! Вашия стартов Да, номер вие си е викате билета вече. 22,85. 22. Така, това го дам. С това. Това ви го дам. Мерси. Здравейте. Здрасти. Ето това е билета и номерчето. Това е на 22 км, нали? Тук колко е? Опа, извинявай. Няма нищо. Обърках. Заповядай. Обърках на дистанция. Само номерчето да видя. 2285. 2285. Така, за ваше има да даваме тениска също, Така, която ще дойде, трябваше вече да се дошло, но така. ако сте тук днес по-късно или Да. утре преди старта, казвате си номера, минате тук и даваме тениска. Може и по-късно. Няма Добре, проблем. такъв случай. Добре, благодаря. Джаун. А? Защо? 22,85. Какво има тук? Кровишката. Сапун ли вече? Сапун! Да се подмивам. Хубаво ли да се изкъпеш? Да се подмивам. Това ли? Той това. Не. Някаква водичка. Ядраш да пина поне.
О, много добре. Ела да се запознаем. Приятно ми е. Приятно ми е. Ой, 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 ой. Как затваряш очи? Как можеш да си толкова смек? Утре ще се състезаваш ли с мене? Искаш ли да те сложа в раницата и да бягаме Пловдив хил заедно? Искаш ли? Какво правиш тука? Ще го нападнеш. Не. Здрави. Ох! Това е друг тип зареждане. Не е с макарони, а с ориз и пилешко. Започва върде с макарони. Добро утро! 7:30 е. И мисля, че е време да се разтегнем. Тук има 3 котки, които са доста опасни. Чакайте да ви покажа едната. Ето и. Здравей! Стана и е време да закусим масло и докато си ям, има притеснявата. Това се казва лея. Ние намираме се на старта. Има 9 минути до старта. Загрявай! Различни малко загряхме. По-малко от 10 минути до началото на 22 км. Чуват. И го дава да вали, ама много тука. Ама под такова. Поне не е мръсна жега, както миналата година. Чакам да има по-малко хора.
Сега! 10! Се изстрелва. Какви са тия бариери в началото? Аз още не съм стартирал и съм се уморил. Еми, ще станем да прасета. Доста кално. Само да не тъмбурдим надолу. Не мога да пусна щеките. Рано ги извади. Четвърти километър. Откриват се гледки. Стига само нагоре. Трава. И надолу. Който обягал, бягал. Мале. Обувките тежат. Оле, как ще издръпам сега. Фак. Съблякох се, защото ми стана много топло. Общо взето мега лудницата и много кал. Още не са почнали сериозните изкачвания. Само да не паднем тук. Опа. Сега да видим какво ще си вземем. Това количка.
Една количка. И едно бананче. И газ. Стига толкова. Баси. Толкова ми се искаше да остана малко повече на пункта, да си хапна. Ама няма. После си хапвам. Кой километър? 8 километър. Щом от сега мисля за храна. Баси. Това спускане е хубаво надолу, не е на хубаво, защото след всяко спускане идва изкачване и усещам, че ще бъде зло. Ама аз имам щеки. Ще го издрапваме. Кой бяга? Качваме се към знамето. Просто няма как да спра. Да не спра да ви покажа тези гледки. Качваме този душеватник. Тук кърма яко калории. Спирам и залягам щеките. Малко от тук. О, не! Заслужава си заради тези гледки. Ницата, аз. Хилс, Марково. 20-26. Стигаме втори пункт. Ще пием малко количка, бананче и газ. Ако има. Още малко може ли? 2 чаши количка, едно бананче и айде! Спускаме надолу по асфалта. Не, за Бога, какво се случва тук? Леле. Майко.
сесвам. О, не. Фак. Тук е така. Тук е така. Така. И така. Мам. Опа, извинявам се. Не. О, фак. Ужас. Не. Отвърт. Леле. Ох, и те тръни. Леле. Тук съм надолу. – 18 км, още 4 км ми остават. След малко почвам да спускам. Свърших тези баири. Няма повече. Още половин километър и финишираме. Не, какъв е този баир? Това за последно направо. Не. Я, пешу.